Вие искате послушни деца или искате деца, които примерно могат да дебатират. Защото ако детето ти изтъкне 2 причини, по които иска тази бисквита, защо да не му я дадеш? Но се случва следното. Ние искаме послушни деца, послушни ученици. След 18 обаче трябва да му кажем: отиди и си поискай по-висока заплата, маме. Как да стане? То може ли всъщност да извади аргументи? Вече да е послушно. Има ли смелостта да се изправи пред този авторитет шефа си и да каже: добър ден, аз мятам, че мога повече и заслужавам повече като заплащане? Не, няма. Така че това не е възпитание. Това не е възпитание в послушание. И ние какво искаме всъщност? Ние все още може би не знаем какво да правим с едни деца, които могат да дебатират. Не сме научени, може би, все още. Аз ще кажа, трябва да извървим този път. Ще мълчиш. Точно така. И край, и приключ. Истината е, че в училище се случва същото, защото и самите учители расли в този тип общуване. Те как да